хора, това е канал на Алекс Манчев, познат като Алекс, ако искате професор Бети Прат, ако искате Бети Прат, надолу абонирайте се за канала на Алекс Геймър, Алекс Визири и Алекс Манчев, много истинно може да него. Говорим фактите, че времето. Първи факт е, че времето не се прави от тъмни сортове, гроздове, цвети или които квартири данни с фокус. Което според мен, да, но трябва да кажем, така, как се прави, значи има сок, има и алкохол. Алкохол се като излиза с две, това е едното сукър, не си иде само надолу, излиза, тук долу излиза едното. Да, това се случва кабернет сезон, мерлот, пинот, нюа. Това е нетък неговите с вкус и помагат за дългото да излиза две. В момента, който може да се движи като арест. Тръгвах, свързан с здравето на сърцето. Другото момче твърди, това обаче означава риск за здравето според целата организация. Съдържа по-малко и другите момче съдържа по-малко захар от минусата, който не се пък калорично. Тъй, това е и регионът, просто не се цитира от хилядогодишност и древна. Това е Кавказ. Някои известни съдения по региона са Бордалус, Бонжуи, Тоскани, Напа, Вели и при производство чайната се анализира при високото от бялата. Другото ренце на 4. Държането често става дъбови разбъчви, които дава аромати на ванили, подправки на дърво. Другото ренце как може с годините са предназначени и млади. Моя храна подхожда до червена сирене и ясно с наситен вкус, които са например вода и някакво месо от червени трави. Другото е червените червени вина се съставят с риба или паста. И друго според мен ще би добавил ако ми е схвърли и това последното как се прави виното. Така. Значи виното трябва да се бъчви, което казаха, да бъде бъчви, няма значение. Слагаме и всяка седмица се прави това, че да го гледаш и да го да го гледаш и виж какво ще стане всяка седмица, кажем през няколко дена също. Защото тогава най-вече е по-добре да го гледаш, отколкото не по-рано. Ако ви докажем и нали то сега да кажем някакво трябва време, докато се и т.е. това е дейност, когато се сбъркате с другите работи и така нататък. Докато стане накрая алкохол. Ако искаш да дайте пас нагоре, ако искаш да дайте пас надолу, внимайте се за канала на Алекс Геймър и Алекс Манчев и последите в тази Инстаграм и това от мен.